стартирам запис на днешната ни лекция и ще повторя най-важните неща от досегашните ни срещи. Първото важно нещо. Нещата, които създаваме, ги създаваме в началото на сцената. Това е като подготовка за заснемането на един клип. Дали в последствие ще правим компютърна анимация, т.е. ще заснемаме клип и ще правим единични заснемания, това ще бъде лично наш избор. Така че помнете, че вие създавате първоначална схема. Всички неща и трансформации, които трябва да се случат на по-късен етап в вашия клип, вие ще трябва да ги подготвите и да ги реализирате вече на ниво анимация. В тази връзка днес ще ви покажа как се прави анимация. Ще кажа, че това е един от най-лесните от гледна точка на знания моменти в работата с продукти от ранга на 3D Max. Фактически най-трудно е да организирате самата сцена, да създадете героите, които герои грубо ще разделим на три категории. Главни герои, второстепенни герои, статисти и на четвърто място ще поставим декор. Като всички тези неща се правят с една единствена цел. Да направим така, че анимацията да протече максимално добре, максимално коректно и в същото време да не натоварваме компютъра с излишни изчисления. Трябва да знаете, че когато създадете вашата сцена, независимо, че някои от обектите не се виждат в, да кажем, през изгледа на камера или през изглед, да кажем, перспектива или през изглед от някои от светлините, в крайна сметка се оказва, че компютъра изчислява абсолютно всички обекти, които имате в вашата сцена. Това е първото. Второто нещо. Онези неща, които не са важни, не е необходимо да отделяте изключително много време, за да бъдат моделирани. Ще дам пример. Представете си, че създавате клип, при който имате някакъв път, да кажем магистрала с мантинели, и отстрани се виждат някакви сгради, виждат се блокове и така нататък, някакви населени места. Вместо да се да хвърлите усилия към изцяло моделирането на тези сгради, елементи и така нататък, един от вариантите е да използвате някакъв декор. Тук декора може да го залепите върху някакви обекти, като пример, правите един бокс и върху бокса залепвате картинка на блок. Или няколко картинки, които са от един блок, като по този начин погледнат блока в далечината, ще създава усещането за сградата, ще създава усещането, че това се намирате в някаква градска среда, но в същото време няма да ви се наложи да създавате всички елементи от този блок, тъй като вие няма да се приближите към този блок, няма да работите някъде в близост до него и от тази гледна точка не е необходимо да го изработвате с максимални подробности. И именно това отново ще ме кара да повторя, че най-важни са главните герои, т.е. това са обектите, които ще бъдат демонстрирани. Ако това ще бъде някакъв, да кажем, телевизор, този телевизор трябва да има светлинни елементи, съответно екрана трябва да работи, бутони, които могат да бъдат демонстрирани, да бъдат показани дистанционно и така нататък. Ако това ще бъде някакъв човек, той трябва да бъде с максимална ясност на елементите. Ако това ще бъде, примерно, правим клип за, грубо казано, за пластмасова голограма, тъй като виждам на екрана прозорци, които поставих от готовите елементи в 3D Max, от ето тук, от геометрия, от съответно от Windows, отпадащото меню и избирайки Windows, аз ги добавих. Тези случаи за използване на прозорци, на врати,
на стълбище и така нататък, т.е. готови елементи, могат да бъдат използвани само като статисти или като някакъв декор, т.е. помещението трябва да бъде напълнено, трябва да изглежда естествено, но те не могат да бъдат главни герои. Ако правя реклама на дограма, било то за врата или за прозорец, то аз ще трябва да изработя и прозореца, и вратата с онези елементи, които той е изграден в действителност. Той ще трябва да направя профилите, да направя стъп-пакета, да направя дръжки, да направя евентуално заключващи елементи, тъй като има опасност по време на правене на клипа тези елементи да бъдат видяни или по-лошо да не бъдат видяни и това, което правя, да изглежда като камуфлаж. Тоест, опитвах се да главния герой да го постигна чрез използване на декор или на статисти. Така че това е на първо място. На второ място всички обекти трябва да получат правилния материал. Тази сцена, която до сега изграждахме в процеса на работата с по лекционния курс, сами си спомняте, че само може би чайника и вазата, плюс розите, които взехме от интернет, имат някакъв истински материал. Всички останали обекти са такива, каквито са по подразбиране, т.е. процеса на създаване и те не изглеждат естествено. В тази връзка, второто нещо, което трябва да направите преди да започнете да правите своя рекламен клип, е да създадете, т.е. да предадете на всеки един от материали, на обектите онези материали, които считате, че са ви необходими. И като трета стъпка да подготвите вашите светлини, камери, които да поставите в сцената, която сте създали. Съответно, ако имате нужда от поставяне на някакви допълнителни опции, трябва да знаете, че 3D Max предоставя Environment Options, т.е. може да добавите елементи от околната среда, но тук правя една бележка. Трябва да бъдете максимално внимателни. Първо, трябва да знаете, че когато добавите един елемент от околната среда, да кажем мъгла или дим, ако добавите втори елемент, който пак може да бъде мъгла или дим, те не се заместват, а се натрупват един върху друг. И съответно всеки един от тези елементи, свързани с околната среда, environment, така наречените particle system, това са системи, които изграждат, да кажем, имитират дъжд, сняг, спрей и така нататък. Всички тези неща могат да бъдат използвани във вашите сцени. Съответно, може да направите и някакви допълнителни елементи да добавите, за да изглежда сцената ви реалистично. След като сме подготвили абсолютно всички неща, бихме могли да преминем към правенето на рендиране на вашата сцена, като важното е да кажем, че може да се окаже, че в действителност вие правите единствено единични рендирания, които ще бъдат използвани за визуализиране на някаква презентация или показването им пред клиенти. Направата на рекламни клипове може да бъде само използвана като част от някаква по-сложна постпродукция или направата на някакъв клип или част от клип и така нататък. Като всички тези неща се планират предварително, правят се сценарии, планира се какво ще присъства, какви елементи ще бъдат показани. И именно от тази гледна точка предварителното планиране на сцените е много важно. След като сме направили сцената, поставили сме всички онези обекти, които считаме, че трябва да бъдат в сцената и сме им предали правилния материал, осветили сме ги правилно. Ако се спомните, миналата седмица коментирахме, че по време на създаването на сцената и поставянето на светлините, по подразбиране светлините са с изключена опция shade, т.е. хвърляне на светлина, тъй като този процес е доста сериозен, ресурсоотнемащ
И фактически, когато се занимавате с направата на сцени в 3D Max, компютъра ви, грубо казано, трябва да бъде от ниво среден до мощен. А ако искате да правите компютърни анимации или да рендирате с много високо качество и много бързо, компютъра, на който работите, трябва да бъде с супер висока мощност. Тоест, най-сериозните компютри, които са необходими на потребителите, са, грубо казано, за две неща. Едното нещо е, ако искате да играете игри, ви трябва много мощен компютър. И второто нещо е обработка на мултимедия. Като в мултимедия влизаме, бихме могли да я разделим на обработване на видео и обработване на звук или съвместното им обработване. Тоест, когато работите с програми, които генерират видео или аудио или съвместно действие, което включва и аудио и видео, се изисква възможно най-мощните компютри. Колкото е по-слаб и бавен компютър ви, толкова по-бавно ще се случи вашата анимация. В тази връзка само припомням, че за да се работи с тези неща, т.е. да се създава компютърна анимация или да се обработва видео или да се обработва звук, изискват едни от най-сериозните ресурси в компютрите. Има и други случаи, при които се изискват големи ресурси, но вече те са в някаква частност. Примерно, когато работите с графични програми, примерно с Photoshop, също имате нужда от доста сериозен ресурс, но примерно Photoshop работи основно с бързи дискове, тъй като така е планиран да работи основно с диска. CorelDRAW изисква мощен процесор. 3D Max изисква мощен процесор и много памет. Съответно, ако имате и бърз диск, действията ще се случват възможно по най-бързия начин. Така, след като сме направили нашата сцена и тя е фактически, това е първият момент, който се случва, другото важно нещо, което трябва да ви обърна внимание, когато създавате клип, в който ще има промяна в околната среда, в действията и така нататък, грубо казано, намирате се в едно помещение, в един апартамент, ще трябва да излезете от вратата и да преминете през коридор, след това да отидете в другата стая. Бихте могли, вместо да разработвате целият апартамент в един файл, бихте могли да направите едната стая в един клип, коридора в друг, друга сцена, коридора в друга сцена и втората стая в трета сцена. Тогава, ако планирате придвижване и непременно държите, като излезете от едната врата, да минете през коридора, да стигнете през другата врата във втората стая, ще трябва да разработите или целият този път да бъде реализиран в една сцена, или да направите три сцени. Много често, когато се прави компютърна анимация, трябва да се мисли по начина, по който бихте процедирали, ако правихте видеоклип. Сега е съвсем нормално, когато се намирате в едно помещение, да кажем помещението, което сме създали, което аз съм създал по-точно, да изберем как да започнем. Много е важно каква е темата ми. Примерно, дали правя реклама на чайници, дали правя реклама на вази, дали правя реклама на цветя. Много е важно откъде започваме, тъй като имайте в предвид, че в един клип, свързан с цветя, розите ще бъдат главни герои. Друг клип, който е свързан с да кажем някакъв продукт като чайник, главният герой ще бъде чайникът, а вазата, розите, както са разположени в момента на масата, която имам, ще бъдат, извинявам се, исках да отворя изгледа през камера, само да се преместя там, за да се виждам на целият екран, какво се случва. Така че трябва да планирам, т.е. трябва да имам темата. Следващото нещо, което трябва да планирам, това е, знайки, че при работа с компютърна анимация мога да анимирам, анимирането означава буквално раздвижвам
обектите, т.е. обектите могат да извършват някакви действия. Какви могат да бъдат тези действия? Могат да бъдат да се преместват, могат да се завъртат, могат да се, да се скалират, т.е. да се намаляват или да се увеличават. Не би било нормално, ако искам да правя анимация на, да кажем, на чайника, той да се променя физически, защото това в нормалния свят, в който живеем, няма как да се случи. Същото се отнася и за вазата, и за до известна степен за цветята, но какъв е проблема в първия кадър цветята ми да изглеждат окей, а в някой следващ кадър цветята ми или едно от тях да бъде увяхнало. Всичко е свързано с историята, която разказвам. Така че, когато правя анимация и особено компютърна анимация, трябва да кажа, че мога да извършвам действия, т.е. обектите могат да се движат, да се трансформират. Вратата, примерно, може да се отваря, може да се затваря, прозорците могат да се отварят, могат да се затварят. Могат да започват определен период нататък да се отварят или затварят. Мога да променям материалите. Обикновено мога да променям материалите, които са компютърно генерирани, а не са с map. Това е разликата между, т.е. възможността, която имам да накарам един обект да придобие различни структури. Примерно мога да кажа, че в началото на клипа вазата ми е прозрачна, а в последствие ще придобие все по-малка прозрачност и ще стане плътна. Това нещо ще го опитаме след малко да го направим. Освен движението на обектите, мога да имам движение на светлини, камери и съответно материали. Като всяка една от тези опции и възможности трябва да бъде използвана правилно, да отговаря на идеята, която съм си поставил като сценарист, съответно и като режисьор, и съответно да реализирам самия клип. Така че, нека да започнем с направата на компютърна анимация. Важното е да знаете, че имаме времева линия. Ето тук имаме 100 единици, като след малко ще разберете какво означават тези 100 единици. По принцип това е така наречения плазгач, който се мести. И може да останете впечатлението, че той променя нещо. В действителност движението на плъзгача не променя нищо. Всичко се прави от нас като хора, които управляваме процеса. Движението по плъзгача е само за да покаже промените, които се случват в даден момент. Така че това са така наречените кадри. В случая имам 100 кадъра. И ще разберете, че тъй като по подразбиране е американската система за цветна телевизия NTSC, понеже тя е 33 кадъра в секунда, де-факто, ако направя анимация в ето това време от 0 до 100, то ще бъде в рамките на около 3,3 секунди като резултат. Първото ми нещо, което ще направя, е да отида ето тук долу в дясно, където бяха онези 8 бутона, които са свързани с управление на екраните ми. Ето тук има така нареченият Time Configuration. Много е важно да стартирате този процес преди да направите вашата анимация. Когато го стартирате, той има няколко зони, като за всяка една от зоните ще ви кажа за какво се отнася. Frame Rate, това е колко кадъра в секунда ще имате. В случая е NTSC, което е 33 кадъра, имате PAL, имате Film, имате Custom, което означава, че може да задавате и Custom брой кадри. Ако се наложи да рендирате по-малко, но анимацията ви да изглежда щогоде естествена, не избирайте по-малък размер на кадрите от, да кажем, 15 кадъра в секунда. Имайте предвид, че много от плеерите, които се използват в интернет, са именно в тази посока.
тогава чрез кастъм може да използвате и да зададете някаква стойност, да кажем 15. По този начин ще намалите броя кадри в секунда, а намалявайки броя кадри в секунда, ще увеличите ето това време. Също така може да си изберете PAL, който е 25 кадъра в секунда, филм е 24 кадъра в секунда. В случая няма голямо значение какво ще изберете, препоръчвам ви PAL или филм, тъй като това са по-познати за нас неща. Time Display какво показва? Показва броя на кадрите, фреймовете, т.е. всяка една картинка, която се получи. Или, тук е важно да уточним, че когато се прави филм, в рамките на една секунда се създават определен брой кадри и тези брой кадри са като поредица от картинки, които ние създаваме. Т.е. може да създадем анимация чрез картинки или когато правим анимация да запишем резултата като някакъв клип или може да го запишем като поредица от картинки. Съответно, тук имаме още няколко възможности. Frame ticks, минути, секунди ticks и така нататък. Това не е толкова важно. Вие ще свикнете, може би аз ви препоръчвам да работите с фреймове, но вие ще решите. Съответно, когато пускате или когато се създаде клипа, той трябва да може да бъде в реално време да бъде пуснат. Само активният viewport се рендира и съответно създава една опция в края на вашия клип под формата на препратка, която повечето плеери разбират като възможност за повторение на клипа ви. Съответно, можете да промените скоростта на вашия клип. Т.е. ако вие сте създали клипа, от тук може да намалите скоростта му, а от тук може да увеличите 4 пъти. Т.е. да я намалите 4 пъти и да увеличите 4 пъти. Съответно, в случая е избрано едно хикс, което означава, когато рендирате вашия клип, той ще бъде със скорост на движение, така както сте го планирали. И ако по време на направата на анимация и на нейното реализиране установите, че се презапасявате с време и клипът ви върви мудно, може после да го рендирате с една втора или с една четвърта по-бавно, а от тук да го забързате. Съответно имате Start Time, винаги започва от 0 и дължината, той казва, понеже е 3 секунди, 84. Сега какво е важно да кажем, понеже ще трябва да направите вашия клип. Първо, не планирайте да направите вашия клип на един път. Тъй като ако планирате на един път да го направите, това означава, че в рамките на 30 секунди, ако изберете да имате PAL, ще трябва да, грубо казвам, 30 по 20 и 5 са, не ми се смятаме, към 700 и нещо кадри. Трябва да ги зададете тези кадри. Ето от тук трябва да зададете 700 и нещо, като съответно може да кажете директно, че искате тук, да кажем, ако съм напал и искам да имам 4 секунди анимация, ще напиша end time в стотния кадър и съответно вижте как автоматично се променят нещата. Съответно, тук има един бутон Rescale Time. Той е важен, когато създадете вашата анимация и вместо да използвате това забързване, което е с много точни параметри, бихте могли да прескалирате времето. Тоест, когато кликнете върху него, той ви казва колко е в момента и вие бихте могли да кажете, че дължината не искате да бъде 100 кадъра, а искате да бъде 120, т.е. да забързате само с 20%. Тогава той автоматично ще преизчисли и ще размести така наречените времеви маркери. За времевите маркери ще ви кажа след няколко минути, избрах Cancel, User Track Bar и така нататък. Оставяме го активен и казваме OK. След като изберем, сега в момента съм в режим на PAL и ще имам 100 фрейма и това ще направи 4 секунди анимация. Имайте предвид, че тук в момента не съм вмъкнал никакво аудио и от тази гледна точка, ако трябва да добавя аудио, е възможно да се добави и в 3D Max, но по-добрият вариант е да го направите в програми, които са разработени специално за обработка на видео. От типа на Adobe Premiere, Adobe After Effects, Sony Vegas и така нататък,
Това са много мощни софтуерни пакети за обработване на видео и аудио и за направа на постпродукции, направа на клипове, направа на видеофилми, филми и така нататък. Но трябва да знаете, че има и по-сериозни софтуери, но тези, които споменах, са напълно достатъчни на нивото, на което се намираме, да създадем своя клип. След като настроихме времевата линия, в рамките на тази времева линия ще трябва да се случат някакви действия. Примерно, аз ще планирам в момента основно движение на камерата. Ето тази камера, само ще трябва да я хвана. Къде съм я сложил? Ето е камерата ми. Ще направя няколко движения. И първият важен маркер, който казвам, важен момент, който поделям, това е, че всеки един елемент, било то target point, било то самия елемент, да кажем камерата, светлината, съответно прозореца, вратата, неговото състояние в определен момент ще наричаме маркер или времеви маркер. В момента, ако погледнете, ето тук имаме нулево положение и някакъв цвят. Фактически той показва само, че сме в нулев кадър, но по-късно, когато селектираме някакъв обект, ще почнат в ето тези кадри да се появяват някакви елементи, които ще приличат много на ето този, но те няма да се преместват, които ще бъдат времеви маркери. Другото важно нещо, което трябва да кажем, че когато започнете някакво движение, това движение може да бъде актуално от самото начало. Тоест, ако аз сега се преместя на 15-ти кадър и извърша някакво движение с който и да е елементите, тук ще се появи един маркер и всички неща ще се случат от 0 до 15-ти кадър. Така че много е важно да знаем кога се случват нещата. Тъй като когато правим анимацията, освен че трябва да се грижим за мястото и гледната точка на камерата ми, аз трябва да се грижа и за всички останали обекти, които имам. Светлини, съответно неща, които ще се случат с тези обекти, които ще наблюдавам по някакъв начин или участват в сцената ми, които са важни за моя клип. От тази гледна точка ще ви направя няколко бележки по време на създаването на анимацията. Имайте в предвид, че всичко, което ще кажа за камерата, се отнася за абсолютно всички други елементи. Тоест, ако избера да се случи нещо в някакъв момент с чайника ми, то този обект може да се развие от нулевия до стотния кадър. Тоест, ако отида някъде в 75-я кадър и се случи нещо с чайника ми, то той ще има времеви фактор от нулевия до 75-я, ако аз изрично не му кажа, че примерно до 45-ти нищо не се случва с обекта, а от 45-ти до 75-ти се случва нещо. Да кажем, ще му смени цвета, ще му променим размера и ще го завъртим, грубо казвам. В тази връзка, за да правите анимация, защото вие може да се преместите с ето този маркер някъде в времевата линия, но имайте предвид, докато не сте стартирали анимацията, вие де-факто, ако правите някакви промени, примерно дори да стоя на 50-ти кадър съм сега в момента, как става по-точното задаване, леко го месите наляво-надясно, докато видите номера от еликопси, и ако направя някаква промяна, ако не съм стартирал процеса на направа на анимация, аз оказвам влияние не върху 50-ти кадър, а оказвам влияние в нулевия кадър. Затова в нашата ситуация, първото нещо, което ще направим, ще отида в нулев кадър и ще стартирам. Ето в тази зона се намират бутоните ми, които са свързани с кейовите, ключовете или времевите маркери. Съответно, ако искам да стартирам анимация, ще стартирам AutoKey. Когато включа AutoKey, времевата ми линия стана червена. Това означава, че вече съм в процес на направа на анимация. Тоест, от тук на сетне, когато нещо променя, но имайте предвид, ако стоите в нулия кадър и промените нещо, а в последствие нищо не промените, все едно нищо не сте променили. Но да приемем, че съм в нулевия кадър, и помнете, че всеки един от елементите, светлина,
камера си има своя собствена времева линия. Освен камерата обаче, която е мястото, откъдето се намира заснемането, то и таргет поинт на самата камера също си има своя времева линия. След няколко секунди ще ви покажа какво се случва. Нека да планирам клипа си последния начин. Ще тръгна с камерата към тези обекти, ще се завъртя малко ето тук в тази зона, т.е. от тук ще тръгна, леко ще се завъртя. Възможно в един момент обектите ми започнат да изчезват, ще променя някои характеристики на камерата. Имайте предвид, че когато е стартирано чрез този AutoCay мод, то означава, че всяка една промяна, която аз правя на някакви стойности в секция Modify или предвиждам някакъв обект, всичко това нещо се запомня от компютъра в времевата линия или времевата зона на всеки един от тези обекти. Той помни какъв му е интензитета, каква е светлината и така нататък и така нататък. Всички от тези неща, които аз искам да променя. Ще се стремя в това, което ще ви покажа, да имам минимално количество промени, за да разберете важните неща. И тук отварям една скоба и казвам. Клипа, който вие ще правите, може да направите така, че да се движат някои обекти, да се случи нещо с тях или да се движи самата камера. И помнете, както и в киното, винаги се избягва едновременното движение на камерата, таргет поинта и съответно обектите. Тоест, да си представим ситуацията, че заснемаме клип, в който има бягащи коне. Единият вариант е да направим някаква релса, по която или автомобил, да сложим камерата върху автомобил и автомобил да се движи успоредно с коня. Тогава ние ще виждаме самото движение на коня и конника. Ако искаме обаче конника да се приближава към камерата или да се отдалечава, то тогава камерата ще стои на едно място, конника ще се движи към камерата или ще се отдалечава от камерата, като съответно таргет поинта на камерата ще го следи. И де-факто това се получава и при нормалното видео заснемане или при заснемането на клип. Тоест, едновременно няма да движите камерата и съответно таргет поинта, защото може да се окаже, че от много движение да се получи нещо като движение в безвъздушно пространство и да се получи някакво завъртане на камерата, таргет поинта и да обърнете нещата и най-важното, винаги разглеждайте ситуацията от гледна точка на потребителите. Така, ще си избира камерата, ще отида в някакъв кадър. Нека да си представим следната ситуация, че искам 5 кадъра, нищо да ни се случва с камерата ми. Това е защото съм селектирал камерата. Ще натисна Set Key. Ако не бях натиснал Set Key, Auto Key, ето този ключ трябва да натисна, за да добавя ключ. И сега, когато се отместя, обърнете внимание, тук се получи един елемент, който показва, че имам кей. Но той се отнася само за камерата ми. Тогава отивам в 15-ти кадър и хващам камерата. Избирам си Move. Това са съвсем нормалните действия, които само нещо ми позволи да движа камерата. Завъртях се малко. Сега, когато правите движение, е хубаво да знаете, че не трябва да се придвижвате много рязко. Тоест, ако искам да погледна към тези обекти, аз първо малко ще се завъртя. След това ще се отместя на, да кажем, след 10 кадъра и тогава ще тръгна към обектите. Само че аз тук не гледам през камерата и не виждам нещата. Така че сега ще се върна малко назад. Когато се върнете ето тук, в точния кадър към маркера, бих могъл ето от тук леко да сляза надолу. Тоест, аз в този кадър, освен че се завъртях и приближих към обектите, мога да редактирам самия кадър. Ако застана на 20 кадър и извърша някакво действие, междинно действие, то тогава то ще се реализира преди да стигна до този 25 кадър. Сега, ако обърнете внимание в ето този екран, вижте какво се случва. Тръгвам, стои камерата ми и след това леко започва да се завърта. Стигам до 25 кадър, в който аз се намирам пак високо.
Ако тук гледате, ще разбележите, че в 15-ти кадър съм ниско. Единият вариант е да отида в 25-ти да го променя, другият е да отида ето тук и да натисна дел, да посоча, вижте как се маркира в бяло и да натисна дел. В тази ситуация, когато посоча времеви маркер или така наречения кей и го изтрия, то вече в 25-ти нищо не се случва. Не се случва нищо различно от това, което се случва в 15-ти. Вече камерата ми е ниско, ще отида ето тук и ще се завъртя по ето тази ос. Сега имам нужда малко да се отдалеча, за да видя моя обект. И понеже съм на ОК, нещата са се случили, продължавам нататък. В 35-ти. Сега аз се придвижвам през, грубо казано, през 10 кадъра. Забелязвам, че в рамките от 10 до 15 кадъра движението е нормално плавно. Т.е. ако правя такива движения и желая в последствие да се случат отново, ето сега ще се върна. Само че забелязвайте ли как преминах през стената. Ето тук съм през стената. И трябва да внимавам за такива моменти, което означава, че когато отида до тук, е хубаво малко да отида напред, за да не рискувам. Добре е малка проверка да направя какво се вижда в ето този екран. Всичко е добре и спирам с камерата. Следващото нещо, което ще направя, е да се случи нещо с моя чайник. Той имаше някакъв материал. Какво е важно да кажем? Обърнете внимание, че той до този момент няма никакви кейлове. Какви ще бъдат кейловите му? Нека да се върна в 30-ти кадър, да натисна ето този ключ, да добавя ключ, който указва, че от 0 до 30-ти кадър нямам нищо. В 35-ти кадър ще отида и ще хвана моя обект и ще му кажа Scale. Като при скалирането ще използвам ето този ефект, съвсем леко да го увелича и съответно ще отида в 45-ти, но не забравяйте, че от до 33-ти не е имало нищо. Сега има и друг момент. Мога да хвана самия кей, ако знам какво правя, да го преместя в 25-ти кадър. Това означава, че от 25-ти до 35-ти ще имам скалиране. След това скалирането ще спре и ще имам едно завъртане. Като завъртането ще бъде ето така. Като имайте в предвид, че завъртането ще протече от 25-ти кадър до 45-ти. Тоест от 25-ти до 35-ти ще имам скалиране, след това ще спре скалирането, а в 45-ти ще спре и завъртането. Ето така ще изглежда. И ако си спомняте материалите, той имаше тук някакъв материал, нека да го видим, мисля, че беше този дървения, бях добавил някакъв бъмп и сега изключването и включването на бъмп, дифузия, колор и така нататък е процес, при който няма да се случи нищо. Но имайте в предвид, ако намаля ето тази стойност от 100, примерно на 10, ще се случи промяна, т.е. бъмпът ще си остане или бих могъл да засиля и бъмпа до този момент, примерно на 80, което означава, ще изчезне цветът на материала и ще се засили бъмпа. Но няма как да подменя картинката. Ако подменя картинката, тя ще се отнася, тъй като материала е създаден чрез използване на мап на картинка. Този процес няма как да се случи. И нека да продължим, докато сме още в процес на създаване. И ето тук ще направя обратния процес. Ще върна на 30, а тук ще го върна на 100. И забелязвате, че... не се появи ключ. Имайте предвид, че това, което казах за материала, не е много вярно. Очаквах нещо да се случи, но не се случи. Явно тези стойности, които променям, не оказват влияние. Но нека да погледнем на вазата. Мисля, че беше ето този продукт. Само да го погледна. Така. Само за секунда се замислям. Използвах някакъв смут. Само да погледна какво съм използвал. Да, използвал съм някаква картинка.
по-интересния момент. Сега, това, което ще направя, обърнете внимание, ще изключа материалите, ще изключа AutoCAD и ще отида, както съм върху обекта ваза, ще отида да избера самия материал. Ще създам нов материал, като примерно ще му дам някакъв цвят. Примерно да кажем син. Така, нека да бъде син и ще го добавя върху базата. Това е в нулевия кадър. И това означава, че аз през цялото време, от самото начало до някакъв, да кажем, 60 кадър, ще бъда с син цвят. Нека да бъде до 50 кадър, ще бъда с син. Включвам си анимацията и казвам AutoCAD. И това се отнася за вазата. Когато отида в... Защо ми е добавил? Да, сега ми позволи. Нека да отидем в 65 кадър. Ще си отваря редактора за материали. И ето този цвят, който беше син, нека да го направим червен. Някакъв кафяв, в случая повече изглежда. Се опитаме чрез цвят. Да. Така. Исках да бъде по-силно и в 85-ти кадър ще променим цвета на жълто. Но това се случва само когато работим с, ето тук, с Blend Basic параметрите. Съответно мога да засилям ето тези, да има някакъв отблясък. Съответно, ако се върна на 65 и виждате как се промени. Променя се цвета, обаче от блясъка си остана. Съответно, отивам върху лилавия и синия. Така, направим някаква анимация и с материалите. Съответно, нека да направим нещо и с светлините. Да хванем някоя от светлините. Нека да бъде ето тази, която свети в този прозорец. Да кажем, че някъде до 20-23 кадър нищо не се случва и някъде до 85 ще и намаля интензивността на тази светлина. Нека да бъде тази. Ще намаля интензивността и даже и цвета мога да променя. Нека да се опитам да вкарам някакъв син цвят. Тук може да си играете с наслагване на погълнати от отразен цвят. Така, но понеже имам жълт цвят, да пробваме с някакво синьо, да сложим един. Хайде, нека някъде е някакво зелено. Сега ще търся по-хубав цвят, по-силен цвят. Окей. Фактически тази светлина в един момент ще достигне стойност със зелен цвят. Нека да бъде 0,99 в този кадър и съответно нека да отида в 95 и да намаля, да кажем, на 0,5. Което означава, че имаме светлини с бяла светлина и тази, която е с зелена, ще започне да намалява. Така, направих няколко действия. Сега, в самия край на сцената, какво ще направя? Ще отида и ще хвана Target Point и ще я насоча към цветята. И ще отида де-факто в розата. Но имайте предвид, че в този етап, между, да кажем, 70 и 90 кадър, както планирам, отивайки към розите, могат да се случат доста неща. Така че аз ще отида някъде тук в 80 кадър или 75. Ще хвана таргет поинта и понеже не го виждам, ще избера от камера таргет. Ще отида в този изглед и ще си избера едно местене. Така, преди да направя местенето, ще кажа да добави ключ. Това означава, че от 0 до еди кой си ще, 75 случая ще остане на същото място. И сега ще преместя таргет поинта нагоре, нагоре, нагоре. Съответно, ще отида ето тук и ще го насоча към розите и в следващия момент, стигайки до там, ще отида в стотен кадър
И с камерата, хванах я, ще се опитам да се приближа до розите. Само да не ми избягат от кадър. А, ето това е добре. След като съм готов с анимацията, считам, че е окей, изключвам AutoCare. И сега в ето този прозорец, който ще отворя на цял екран, ще пусна планираната анимация. Започвам с ето това въртение, случват се неща, променят се цветове и отивам в розите. Така, имам дефекти, но ще приема, че е окей. Това е така наречения превю. В режим на създаване на продуктите има в animation, в rendering, има допълнителни елементи, които може да включите. А, ето го материал едитора, където се предния път се опитах да ви покажа къде се намира. Материал Map Browser, това е зоната на материал. Environment, ще ви покажа още едно нещо, което може да се промени в Environment, но нека да пуснем рендирането на клипа. Сега имайте в предвид, че когато сте създали вашата анимация, е възможно придвижението, някои елементи да не са си на мястото, камерата ви да премине през обекти, през стени, тъй като тук няма материална преграда, т.е. камерата няма как да се опре в стената и да не премине през нея. От тази гледна точка трябва да бъдете самите вие внимателни и имайте в предвид, че първите рендирания ще бъдат не толкова добри, колкото на вас да се иска. Записвам клипа, имам анимацията и в зависимост от това какъв обект съм избрал, неговата времева линия ще се променя ето тук. Съответно мога да местя ключове и така нататък. Помнете, че всеки един клип е хубаво да започне с статичен кадър и да остане в рамките на около 4-5 секунди статичен и съответно, когато завършва клипа, е хубаво да завърши с статичен елемент. Много често това се практикува. Последния кадър се рендира, първия и последния се рендират като картинки и в последствие в програмата за видеомонтаж малко се удължава да се прави в рамките на 3-4 секунди. Така че погледнато вече времево за това, което трябва да направите клип, реално може да използвате статичен клип кадър в началото на клипа ви, може да използвате статичен кадър в края в рамките на 8, което двата ще доведат до в рамките от 3 до 10 секунди. Съответно може да използвате и някакъв надпис, ако е това, тъй като вашия клип трябва да бъде рекламен, трябва да поставите някакъв надпис. Нормално е рекламния слоган, надписите, които ще изведете на екрана, да бъдат в рамките на 10, на 15 до 20 секунди. Така че само от тези технически указания вие вече имате около между 15 и 20-25 секунди. Затова в указанията за изработването на клипа е казано, че клипа ви трябва да бъде в рамките на 30-45 секунди. Това означава, че ако имате само действие, може да бъде до 30 секунди. Ако имате статични, първоначални и завършващи кадри, плюс надписи, 45 секунди. Готов съм с генерирането на анимацията. На това тя още не е готова. За да направя самата анимация, трябва да предприема някакви действия и те са свързани с така нареченото рендиране. Затова ще отидем в меню Render Setup и ако ще правя единичен кадър, то е ясно, че трябва да стане през Single. Ако искам обаче да правя клип, ще трябва да избира Active Time Segment. И имам и много други опции, свързани рендиране на всяка единична версия, всеки единичен кадър. Съответно мога да кажа да рендира от 0 до 83 или да рендира в обратна посока. Това в обратна посока не съм го пробвал. Скоро по-на старите версии имаше опция да рендира в обратна посока, т.е. клипа ви да не се развива в посоката, в която сте го планирали, а да се развива в противоположна, но предполагам, че ако изберете range и го кажете от 100 до 0 в кадър, ще го рендира в обратна посока. Тук може да рендирате определени кадри, но когато правите единични кадри, single е достатъчно, когато правите някакви подборки на конкретни кадри може да окажете, но това е свързано с анимация. Така че аз ще избира Active Time Segment от 0 до 100. Какво ще рендирам? Изгледа, който съм избрал в случая през камера.
Избрал съм да правя анимация през камера, дори и да няма движение на камерата, е хубаво да рендирате през камера, тъй като ако нямате камера и мръднете в прозореца перспектива, то или в изгледа перспектива, то първият и втори клип ще се различават драстично. Следващото важно нещо е output size. Сега тук е много важно да запомните, че не трябва да рендирате с много големи разделителни способности. Примерно 640 на 480 е напълно достатъчно за клипа, който вие ще правите. Ако обаче държите да бъде по-качествен, изберете 800 на 600 или отворете от тук и изберете HDTV. Като при HDTV имате опция 1920 на 1080, това е Full HD режим или Half HD режим. Аз обаче ще ви препоръчам Custom, ще ви препоръчам 640 на 480 и някои настройки, които вървят тук надолу, няма да включвам и да ви изключвам. Съответно, ако имате някакви атмосфери и ефекти, може да ги изключите, да не бъдат рендирани. Ако ще правите първоначално рендиране, само да се ориентирате дали клипа ви е добре, е хубаво, ако имате ефекти, атмосферни влияния и разни други неща да бъдат изключени. Много е важно да запомните, че първото рендиране няма да е най-качественото. Т.е. няма да ви направи най-добрия клип. Няма как от първо рендиране да получите максимална точност, въпреки че е възможно и да се получи такъв резултат. Други важни неща, съответно да добавите рендера, с който работите. Аз, тъй като нямам други рендери, т.е. нямам инсталиран V-Ray към този 3D Max, ще работя със стандартния рендер. Тук има и други възможности за настройки, но имайте в предвид, когато сте начинаеш, те изобщо не ви интересуват. Най-важното нещо е, когато правите анимация, да изберете опцията Save for File, но няма как да изберете преди да натиснете файла. Когато стартирате файла, много е важно да знаете къде ще бъде рендирането. Аз ще си избера десктопа. Другото важно, което трябва да изберете, е вида на файла ви. Може да бъде AVI, може да бъде и в някакъв формат, който е картинка, да кажем JPEG или PNG. Няма смисъл да избирате другите, аз ви съветвам или PNG, или JPEG като картинки, съответно или AVI. Аз ще го направя AVI, но трябва да само да поясня, ако го правите на картинки, че той ще създаде множество файлове с съответно, примерно в случая сцената ми е от 100 кадъра, ще ми създаде 100 кадъра. Хубавото при работа с картинки или изображения при тяхното рендиране е, че ако настъпи някакъв процес, примерно компютъра ми заби, спре ток, нещо се случи, всички рендирани кадри са окей, трябва да рендирам само оставащите, ще трябва да се върна при Setup Render и да окажа, че не от 0 до 100, а примерно от 55 до 100 кадър трябва да ми ги рендира. Когато рендирате с AVI, едното предимство е, че ще създадете готов клип, но недостатъците са, че ако компютъра ви заби или ви спре тока или нещо се случи, някакво друго действие, или непредвидено събитие, клипа ви няма да бъде довършен, но зависи от няколко неща, което ще коментираме по-нататък. Така че аз сега ще си избира AVI файл, за да създам видео. Когато избира AVI файл, не трябва да оставате на ALT формат, защото нищо няма да случи, трябва да изберете или AVI, или картинки, или някакъв друг формат. Съответно, да дадем името, ще напиша Room, стая, 2020, за да мога по-лесно да го отделя и да отговаря на това, което имам в стаята. Сега тук има няколко неща. Не е задължително да натискате Setup. Вие, когато натиснете Save, ще бъдете попитани за този Setup. Така че аз само го показвам. Setup, когато натиснете, е да си изберете така наречения Encoder. Имате множество възможности, в случая имам MPEG компресор, Uncompressed и DV Video Encoder, който е достатъчно качествен. Тук имате възможност за избор на качеството, колкото по-малко е качеството, по-малко ресурси ще харче, аз ще избера 100. И е напълно достатъчно, когато изберете MPEG или Uncompressed, Uncompressed е без никаква компресия. А когато изберете MPEG компресия, това е
като както са JPEG картинките, спрямо, да кажем, TIFF. Примерно TIFF прави също компресия, но използва, няма загуба на информация, докато пред JPEG имаме голяма загуба на информация. Затова една и съща картинка, записана под JPEG и записана под TIFF, имат различен размер, понякога могат да, да стигне до няколко пъти по-голяма разлика. Така че аз ще си избера DV Video Encoder на максимум quality, keyframe си го оставим така както е. Де факто това е избор на компресиращия алгоритъм или ако изберете Uncompressed, няма да има компресиране, но тогава е добре клипа ви да бъде записан на отделен диск или предварително да сте се дефрагментирали вашия диск. Имайте в предвид, че той няма да прави никаква математическа компресия в процеса на създаване на клипа и това може да доведе примерно до много големи, много голям размер на файла ви. Като пример, ако рендирате на 1920 на 1024, мисля, че беше Full HD, и клипа ви е в рамките на около 4 до 10 секунди, може да създадете файл с размер, и ако имате много промени, ако имате вътре много цветови, много камери, може да стигнете от няколко стотин до 1 мегабайт, няколко стотин мегабайта до няколко гигабайта размер на клипа, и това трябва да го имате в предвид, когато работите с видео и правите компютърна анимация, че ви е необходимо и свободно дисково пространство. Натискам ОК и натискам Save. Да, ето попитаме пак за DV енкодера, потвърдих го. Важното е да знаете, че вече е активно Save файл, може да го да го премахнете, но когато ще записвате анимацията, е хубаво да е включено, защото ако изключите Save файл, той ще рендира кадрите, ще виждате един по един, но няма да запишете вашия клип. Ако изберете да запази файла, той ще го запази по това име. Ако един път сте рендирали, тръгнете втори път да рендирате и не промените името и настройките, той ще ви попита дали искате да го презапишете. Натискам рендер и започва самия процес на рендиране. Обърнете внимание, това беше първият ми кадър. В момента горе-долу върви 2 секунди за кадър. 4-5 кадъра вече са минали, което означава, че анимацията ми ще бъде направена някъде за, може би, под секунда или за, да кажем, 2-3 минути. Защото ако приемем, че е 2 секунди на кадър, 100 кадъра са 200 секунди, значи 3 минути ще ми направи клипа. Така че ще го проследим какво се случва. След като се рендират всички неща, ще го пуснем клипа. Най-важното е да запомните, че това, което аз ви показвам в момента, ако вие направите вашия клип по подобен начин и отговаря на сценария, който сте планирали или се различава от него, но не драстично, т.е. не може да сте планирали анимация за стая, пък да ми представите анимация на някакви желирани бомбони. Все пак трябва да е стая, но не по начина, по който вие сте я нарисували в сценария си. Така че виждате как бързо се получава компютъра, на който работи с процесора i3, 4 гигабайта памет, Windows 7 операционна система, 3D Max 2015. Рендирането е прилично. Ако искате, след това ще включим на някои от камерите, на някои от светлините, ще направим още един клип, да хвърля сянка. Една от светлините, тъй като ще имаме време да го направим това нещо. Виждате и промяната на лазата, движението на обектите. След това, когато имаме преглеждане на самия клип, може да установим, че скалирането на чайника и съответно неговото завъртане може да не се усетят, тъй като погледа да бъде насочен в друга посока. И сега се приближаваме към розите и ще имаме след няколко секунди последен кадър. Сега обърнете внимание, че прозорецът остана. Ако трябваше да бъда по-коректен, трябваше така да завъртя камерата, че този прозорец, който аз го поставих като декор,
крайна сметка трябва да бъде. И сега мога да запиша този последен кавадър, да го използвам, ето това Save, и да му кажа, че искам да бъде в формат, да кажем, TIFF или PNG, и да си го запиша този последен кадър, като да го използвам в последствие. Но ето моят прозорец стана от декор или от статист, стана почти главен герой. Така, да видим клипа, който направих. Записах го на екрана и сега ще го стартирам. Да, вижда се завъртането, смяната на материала и така нататък. И това, че бях включил Repeat, виждате, клипа ми се повтаря. Синият свят, минаване през лявото, червено и така нататък. Съответно, участието на светлината зеления цвят или с жълти, ето тук се усеща. И нещата се случват. Съответно, забелязвам, че розите ми в последния момент са много тъмни, което означава, че трябва да осигуря някаква светлина, за да се случват нещата. Окей, приключвам с гледането на клипа. Връщам се в 3D Max. Ще се затворя този екран за рендирането. Ще натисна ето тук и ще направя една добавка плюс, като ще стане 21 година. Само че сега ще изляза от този сетъп прозорец, за да направя няколко неща. Първото нещо е, примерно ето тази светлина. А имайте в предвид, ако сега ще правя рендиране, но ето това завъртане, което направих, го направя без да е включен AutoCay, ще се окаже, че това е в нулевия кадър, и нека да го коментираме точно по този начин. Всички промени, които правя без да съм включил AutoCay, се случват в нулевия кадър. Това завъртане на светлината ще промени някои неща. Бих могъл да насоча още в нулев кадър към розите. Нека да го направя, само че ще трябва да се избира Spot Target. Не знам това ли беше. Не е този. Той е на ето тази светлина, която иначе трябва да потърся другата. Тя беше Direct, мисля, че беше. Да, ето тази F-Spot трябва да бъде. Да. Ето тук ще я хвана и ще я преместя към розите. Фактически през цялото време ще осветяват розите. Тук малко се отдалечих. Както е, мога приемам всичко окей. И сега ще кажа на тази светлина да се включи само секунда. Може би беше по-нагоре. Да, Shadow On. Само едната ще включа, ще запазя файла. Помнете ли винаги да запазвате файла си. Ще отида в камера, изгледа на камера. Нищо повече няма да включвам. Същата анимация забелявахте, че стана за около 3 секунди. Сега ще погледнем колко време ще ми отнеме. Съответно да погледнем характеристики. Същите. Файла ми е 21, окей, натискам рендер и започва рендирането. Сега да видим сенките, дали ще се виждат. Сякаш не съм включил сенки. Както да е, процесът ще продължи съответно, като се повторят нещата. Бих могъл да прекъсна самия процес на рендиране, ако нещо забележа в определен момент, че не ми харесва. Мога да натисна Cancel. Клипа ми ще бъде създаден, но няма да бъде довършен. Какво искам да направя? Обърнете внимание, че тук навън имам някакъв черен фон. Какво мога да направя, за да променя тази ситуация? Бих могъл да добавя в Environment една картинка. Примерно небе. Или мога да направя друго нещо. Много често аз практикувам. Създавам един цилиндър. Само че цилиндър, който е с много голям размер.
и с много малка дебелина надолу, като по този начин го използвам за създаване на околна среда. Мога да му добавя някакъв материал. Ето вижте, през вратата вече се вижда белия цвят на този цилиндър. Второто нещо, което мога да използвам, е да отида в Rendering, да отида в Environment. И тук мога да използвам не черния цвят, който е по подразбиране някакъв друг, или да използвам някакъв Environment Map. Примерно аз ще потърся Sky, не знам, извинявам се, ето Bitmap. И то тук нямах Sky. Кажем, ще използвам ето този синия. По принцип може да се свалите снимка на екрана на небе. Достатъчно е да затворя. Ще направя един материал, който ще приложа на този цилиндър. Само че искам малко да го преместя надолу, да го отлепя от стената. Ще му добавя един материал. Ще се опитам да го създам по възможно най-бързия начин с някакъв мап. Ще се използвам тук да прочита нещо. Мога да използвам Noise. Или да се намери някаква картинка зелена, която от Bitmap да вкарам. Ще потърся тук дали имам нещо. Ето, примерно това грас. Въпреки че няма да изглежда естествено като трева, но все пак да го добавя. И записвам след като съм готов. Отивам в Render Setup. Имайте в предвид добавянето на всеки един такъв... дайте питаме дали искам да заменя файла. Да, казвам ОК. Ще започне и обърнете внимание. Ето тук далечината. Синия фон се вижда на небето. И все едно се отворили вратата. Но не гледа към коридора, а гледа към улицата. Или към поляната. Така. Докато върви рендирането, ще го оставя на заден фон. Ще спра споделянето на екрана и ще се върна при вас. Премиера Ръж е попитала Любомира. Adobe Premiere, Ръж може би има някакъв такъв програмен продукт, но не го познавам, тъй като мога да кажа, че от няколко години изключение в учебния процес не се занимавам с видеообработка. За мое голямо съжаление, харесвах я, но да. Да, става, няма никакъв проблем. Даже аз препоръчах на моите студенти, когато работихме на по-старите версии на Windows, вече в Windows 7 и в 2000 го няма. Имаше Movie Maker към XP. То го има като приложение в Microsoft и е безплатно, но трябва да си го намерите, да го свалите, да го инсталирате. Много просто така приложение. Аз ще се подготвя за следващата седмица и ще ви покажа пък как се работи с такива програми. Фактически